Давай. И здравейте! Това е първи епизод от нашия мултиплеер Survival на Take It Classic. Аз съм ProGamer05. Да, това е Pedera26. И ще почнем да оцеляваме на Take It Classic мултиплеер. Както всеки един Survival, започваме с дърво. На него ноги като кучи сред бял ден. Той вика, че не се седи бе. Друг път. Малко дърво. Дърво. Сега правим един workbench. Него го зарязваме и тръгваме. Него го зарязваме тоя и тръгваме. Зарязваме го. Чао. Сега след като го зарязахме, да му оберем работите. Да не ги достига. Добре. Добрахме шугаркената. Ето така. Нещо скидна ми не се вижда. Отказах се да снимам на World of Tanks. Добре. Той ме откри. Какво? Добре, след като той ме откри, продължаваме с него. Вълк! Намерихме вълк! Дами и господа, вълк! Вълк! Няколко вълци. Както виждате, това е вулкан. Намерихме вулкан. Този странно спаунат на мапа вулкан ме притеснява. Дами и господа, вижте как я направим. Напомням ви да се абонирате за мен, да ми харесвате клиповете, да ги коментирайте и да казвате на какво снимам. Ей, педерас! Той е голям педерас. Сега трябва да открием вулкана на ново. Натам тръгнахме, нали? Его. Не дей използва команди, иначе те пребия. Зомби. Открихме зомби. Тони, настигни ме. Добре, това никога нямаше да стане, ако не ме беше телепортирал до тебе. Айнщайн. Айнщайн, зад мене ли си? Дами и господа, пещера във вулкана. Тони, намерих пещера във вулкана. Не, ни дей писа нищо. След като го намерим, ще паузирам, докато се оправим с него. И добре, намеря го. Ако читне, аз казах, че няма играя повече с него. Сетни си тука. Сетни някъде холма. Waypoint home. Чуле? Не дей, пипа. Си много тъп. Добре, използваме телепорта, само защото той не знае как се играе. Майнкрафт явно. Сега ако умре още един път, аз няма играя с него, ако умре още един път. И ще продължа сам да играя.
Идвай с мене в пещерата. Добре да намерим пещерата и да живеем в нея. Тук имаше една пещера някъде. Да, слезнах до долу. Мисля си направим къща. Долу пред вулкана, бе. На едно островче. Добре, мисля някъде тук да си направим къщата. Защото той не си е купил реално IP. Добре, мисля откъде някъде си направим къщата, дами и господа. Ще изчакаме Тони да дойде. Междувременно ще оправя малко настройките на бандикама ми и да правя клиповете ми по-дълги. Не желая да снимам с Camtasia. Защото ме дразни. Добре, и после ела при мене. Така. Добре. Тук ще ни бъде къщата. Добре, още 3 минути ще снимам. Или 2. Добре, да направим едни стълби. Да. Добре, направихме стълби. Ето ги. Тук ще ни бъде къщата. Тук ще си направим къщата. Да, ама аз сега правя подземието, защото да живеем в подземието една нощ. И да. Къде си направим къщата? В смисъл горния етаж. Доста. Аз ти говоря надолу, че ще има етажи. Нагоре 2 етажа ще бъде. 2 етажа ще бъде нагоре. Да, ама да бъде 2 етажа нагоре. Добре. Добре. Надолу искам... Забрави. Къде ми да слуша. Сега докато ни открие, то се мръкне буквално. Сетваме един waypoint, home. Home. Това ще бъде за този епизод. След като си оправя бандикама и ще снимаме втори епизод. От мен, чао! Абонирайте се за мене, харесвайте ме клиповете, коментирайте ги. Окей. Не знам, може и от един акаунт, ако иска да качваме. Добре. Това е от мене. Чао, чао.